Здравейте! Днес е 20 юни и сме с група ученици от втора английска езикова гимназия, които участват в проект по Еразъм Плюс на езерото Сребърна, област Силистра. Схема на езерото със своите най-редки и ценни екземпляри пеликани. Не. Ето поглед към Сребърна от вишката и имаме късмет, че времето е разкошно, нито е много горещо, нито е мрачно, просто приказно е тук. Наистина сме впечатлени от това, което виждаме, въпреки че за момента можем да се любуваме единствено и само на царете на Сребърна, пеликаните. Те са в дъното, сега ще зумна, за да ви ги покажа цялата колония, която в момента е на една платформа зад малките островчета, а между островчетата се вижда как един пеликан самотник си плува. Схема с най-ценните екземпляри. Между другото, току-що бяхме в музея и съответно им разказаха за многообразието на животински растителни видове. Сега ще проведем и своето занятие на изнесен урок сред природата. Ето ги нашите любопитни ученици, заедно с госпожа Бушнакова, която съзерцава колонията от пеликани. А между другото, аз където съм застанала, имам страхотна гледка към колонията пеликани и тя се вижда както горе от музея. Даже ето сега ще зумна, за да може да го филмираме това нещо. Опа, да филмираме. Да. Ето я колонията с пеликани. В дъното, където се виждат белите точици, едни платформи, на които пеликаните са кацнали и гнездят. Има в момента и малки пеликанчета. Играем игра. Идеята е такава. Пуснете се вече. Стига сте се държали. Знам, че ви харесва. Така, някой ги познавам по-добре. Първи обаче не ги познавам. За първи път си общуваме. Сигурно и с вас е така, макар че сте се виждали в училище, не с всички се познавате добре. Идеята е днес и утре, ние в крайна сметка сме една група, един екип и ми се ще така малко да разчупим ледовете и да се чувстваме наистина като близки приятели в тия 2 дена. Отивам при някой, хващам го за ръчица, така можем да си кажем как искаме да се наричаме един друг в тия 2 дена, как да се обръщаме един към. Към нас не е много прието на малко име, но така, както дойде, всеки така да се представи, както иска да го наричат. Идеята е обаче, аз отивам, запознавам се с някой и после двамата, без да се пускаме, отиваме и той се запознава с някой. И така, докато всички в кръгчето биваме навързани един с друг за ръчица, но вече не се стремиме да сме в кръг, а в най-различни конфигурации. Правилото: никой не се пуска за нищо на света, в каквато и позиция шантава да е тялото му. Ясно? Добре. Ясно. Добре. Избирам си. Ето този хубав младеж. Ти си? Васко, избирай си ти някой. Аз съм госпожа Костадинова, знаеш къде отиваме? Ани, избирай някой. Васко, ние следваме. Не се пускаме. Хванете се с удобно. Нека да ти е неудобно. Следващия. Пепи, подай ти ръчица е така от някъде на някой. Не върви в правилна посока. Така, кръстоса малко кръга. Сега ела насам. Ела. Добре. Мине. Малко да се така позавършим. Така, Цвети, помисли как да засучиш. Дръжте се, не се пускайте. Къде отиваш? Отивай при някой. Да, избирай си. Мариана.
бъркаш още повече. И знака се казва пъзъл. Какво ме правиш? Рамонка, хайде, хащай някой. Така, беше застанал по-хубаво. Добре. Ами... Йоанка, айде, никой не бива Аз няма да мога да се случа много. И всички движим се след тебе. Йоана. Така, Ива, той ни остана. Ива. Ива? Отива и търси човек, където остана. Направо мини през нас. Така, ти ли си последна? Аз мисля Ива. Ива, така, държим ли се всички? Да. Сега трябва да се разплетем. Какво? Без да се пускаме. Без. Без да се пускаме, трябва да се разплетем. Почвай. Ами не знам. Как става? Ми не знам. Мъчете се. Въртите се на някъде, така че да се разпуснете, да стане... Вие трябва да тръгнете натам. Не се пускаме. Давайте, опъвайте. Айде сега се вратни. Нико се оплете обратното. Така, сега Нико да се... това, Пепи, ти се разплете. Айде, всички трябва да вземем начало. Обърнете се. Цвети не трябва да сте кръстосани. Ама госпожо, наши трябва просто се обърнете. Не пускай. Мисля, че Не трябваше. Добре. Айде, мисля, че мога да... Вече може, почти се един насам, един натам екстра. Добре, ами, благодаря ви. Можем да се пуснем и да се поздравим. Браво! Много природни забележителности. И ние сега сме на фона на един от биосферните резервати, езерото Сребърна, удостоено от 1983 година с това да бъде част от световното природно и културно наследство към ЮНЕСКО. Езерото е защитено. Защо езерото е биосферен резерват? През 1970 година към ООН се създава една програма от ЮНЕСКО за човекът и биосферата, която се цели, освен защита на уникалната природа, акцента на взаимодействието на човека и природата и на природните ресурси. В 1977 година България се присъединява към тази програма с 17 биосферни резервата. Впоследствие, 2002 година, изключен резервата Маричени езера, който влиза в резервата Централен Рилски резерват. За това. И вие, беше ни зададен подобен въпрос горе в музея. Нали, България е втората страна в света по брой биосферни резервати. Да, на първо място са Съединените щати, но вие знаете с каква огромна територия имат щатите. За мен беше много 41 резервата, ние сме с 16, Великобритания с 15. В тези биосферни резервати има няколко основни изисквания. Едно, да има достатъчна територия, за да има една такава централна част. Вие видяхте езерото и на снимките, нали, в което има като основна функция опазване на природната среда и на редките и защитени видове. Буферната зона, която е до 600 метра, тя има и развиваща функция, да бъде свързана с устойчивото развитие и възможността, там има възможност за извършване на различни дейности, но да бъдат свързани с природозащитата. И третата е периферна зона, която е по-голяма. Там има възможности за стопански дейности, но пак съобразени с устойчивото развитие. И аз може би ще попитам, нали, какво бихме могли да правим в една защитена територия. Така. Айде, брейнсторминг. Какво може да се прави на място? Какво е разрешено? И какво... Слушам ви. Хайде. Хайде, казвайте разни такива. Интересно е, че на 10 години все пак ЮНЕСКО правят изследвания на показателите и е възможно един такъв обект да отпадне. Нали, от биосферните резервати, те са включени в мрежа, даже им казват мрежата на резерватите в света, или пък отправят препоръки към съответната страна, нали, да се подобрят мерките за опазване на природата или е възможно и да отпадне. През 10 години се прави. Факта, че ние днес сме тук в качеството си на какво значи е разрешено да се прави в такива зони? Само да разглеждаме без да... С туризъм. Да, туризъм, без да се пипат абсолютно, т.е. да не се късат растения, да не се
пипат никакви животни. Тоест да не Така да не замърсява и средата. Така, не замърсява и друго. Не пали огън, беше едно от другите. Така. Аз не знам колко от вас са били достатъчно наблюдателни. Ако се оглеждате още на самия вход на тази екопътека, имаше една огромна табела с 9 или 12 бяха, не си спомням, неща, които ви пишеш. Да не се плува. Така, друго. Да не се плува. Да не се замърсява. Да не се къса. Да, добре. Още какво може? Помислете. Даже мислете и в нетрадиционна посока. Какво може? Да не се катерите така в необезопасени места. Ето, даже там какво ви пише на това, дет се катерехте? Значи разрешено определен брой. Не може да се качва. Да не пипате животните. Така. Добре. Може ли да ги храним? Не, това е. Също така да не влизаме в територии, които са заградени и не са разрешени. Така. Какво друго не бива да правим безконтролно в природата? Сетете се и в гора, и тук. Като цяло да Да, се не сме намесваме. шумни. Добре, да не сме шумни, Да. да не безпокоим животните, да не палим огън, сетиха се. А какво можем да правим? Да се наслаждаваме. А можете ли да се сетите каква е една от функциите на тези резервати? Не само на биосферните. Да запазят Да, освен защитната, добре, биологичното. Да ни помогнат да оценим природата около нас. Да, опознавателна, развиваща, точно така. Позволява мониторинг, нали, наблюдение, изследване за такива опознавателни учебни цели. Това е една от най-важните функции. Затова има, вижте, музей направен, затова има екопътеки, затова са направени тези места за наблюдение на птиците. Ние трябва да познаваме природата. Това го пише във всички пътеводители. Явно той е няколко пъти екскурзоводката там каза хората от резервата. Явно тя е служител само на музея, който посреща и разказва на туристите, докато в резервата си има платени служители, които се грижат да правят тия платформи. Ето, чухте, за да чак изместват тия плаващи островчета, за да не затиснат убежищата на птиците или пък водните лилии. Да. Тоест има хора, които са на щат тук, работят тук и те се грижат за тия неща. Има сигурно доста и биолози, и орнитолози. Чухте, че слагат пръстени на всички птици, защото те ги по цял свят след това ги изследват къде отиват. И явно мрежата на тези учени биолози и орнитолози е доста голяма. Значи, за да може от България те да проследят пътя на съответно птиците до Азия или където и да било, и да имат обратна връзка от онези техни колеги, явно нещата са доста в напреднала фаза на развитие в тая област. Виждате за какво става дума. Аз имам наблюдение от работата на орнитолози и биолози в Драгоманско блато, най-голямото карстово блато. Някои от вас са идвали с мен и сте гледали филмчето, трябва да го дам, да изгледат всички. Значи там работят много биолози от биологическия факултет, много студенти, ученици, доброволци от природо-математическата гимназия. Те слагат пръстенчета, те сами правиха, нали, тези подвижни стелажи дървени, за да може да се наблюдават птиците. Така че те работят целогодишно по блатото. Може би аз да поема от тук. Ами ти може да им прочетеш какво официално може и не може в резерват да се прави. Ето сега ще ви покажат. И после Да видим какво сте познали. Показва се и какво сме унищожили всъщност с ние хората с присъствието си. Какво сме, да? Правила за поведение в защитени територии, защото ние тук сме на една такава защитена територия. Да видите колко от тях сте познали. Не палете огън извън обозначените за това места. При напускане на мястото на бивакуване се уверете, че не оставяте незагасен огън или отпадъци. Не изхвърляйте отпадъци. Приберете в раниците и отнесете всичко, което сте донесли със себе си. Не късайте цветя за букети, най-често те увяхват още преди края на похода, а може да сте откъснали и защитени видове растения.
Не чупете клони и не разрушавайте скални образования. Не безпокойте животните. Избягайте силния шум от говорене на висок глас или пускане на музика. При намиране на животно или птица в беда, не бързайте да го спасявате. Кавички, по-добре е да се отдалечите, за да позволите на родителите му или на самото животно да се погрижи за себе си. Не взимайте животни от природата за домашни любимци. Условията за живот, които можете да им предложите, най-често ги обричат на гибел. Не безпокойте птиците, не разрушавайте гнездата им, не взимайте яйца от гнездата. Не разрушавайте мравуняци. Не оставяйте надписи по дърветата или по скалните образования. В резерватите движението е разрешено само по определените за тази цел маршрути. Не се отклонявайте от обозначените маршрути. Запознайте се с правилата за движение в конкретната защитена територия и се придържайте стриктно към тях, защото виждате, че има и някакви специфични изисквания на всяко място. Нали, в Рила ще прочетем, ако срещнем мечка, тук има други неща. Изучава птиците, този раздел на биологията и по-специално на зоологията. Вече разбрахте как се нарича? Орнитология. И тук всъщност е едно място, където можем да видим огромно разнообразие на птици. Точните цифри в различните източници са различни. Тук чух едно, аз самата изрових малко по-различна информация, но като цяло от всичките 400 вида птици, които могат да бъдат срещнати в България, тук се наблюдават около 220, което е впечатляващо, нали? На едно място толкова богато разнообразие на птичи свят. Какво са птиците? Клас какви животни? Към коя група животни? Към която сме и ние, извинявайте. Гръбначни, разбира се. Птиците са клас гръбначни животни, които имат уникалната способност да летят. Благодарение на какво? На кухите си кости и въздушните мехури, в които Ти си велик. Добре. Кухи кости, въздушни мехури. Тия въздушни мехури с какво ги свързваме? С коя система? Дихателна. Ролята на въздушните мехури. Значи при птиците се наблюдава така нареченото двойно дишане. Те не са като нас вдишват, издишват поведнъж. Те и на вдишване, и на издишване окисляват кръвта си. Двойно дишане, двойно окисление на кръвта, двойно повече енергия. Защо? Защото за да се задържиш във въздуха, това изисква страшно много енергия. Въздушните мехури от една страна помагат за това двойно окисление на кръвта, но още представете си, все едно са нагълтали няколко балона. Какво прави това с тялото им? Подобно на кухите пневматични кости, т.е. кухи, нямат костен мозък, улекотява ги. Още какво правят въздушните мехури? Нещо, което така винаги в час ви се струва много забавно, но изпълвайки се с въздух, защото те не са само около белите дробове. Това са продължения на белите дробове, които точно подобно на едни балони са вътре между вътрешните органи, черва, стомах, притискат кухите вътрешни органи и помагат за изпразването на тяхното вътрешно съдържимо. Тоест, когато една птичка в полет може да ви отцвъка за късмет, което казва, че носи парички, всъщност тя улекотява тялото си по този начин, изхвърля излишния баласт и така се задържа във въздуха. Тези едни от най-огромните птици, пеликаните, които видяхме и които са царете на Сребърна, всъщност имат всички тези приспособления. Кухите кости, включително и тук на мощния голям клюн, т.е. с много такава лека конструкция, за да могат да се задържат. И все пак 17 кг за птица, казахме, че някой екземпляр дори 18 не са никак малко, затова те имат нужда от голяма летателна площ. Най-големите екземпляри, размаха на крилете им може да достигне до 3,5 метра. После за мен беше ново, че те ускоряват така спиралообразно, защото прочетох, че тези малки островчета от тръстика, всъщност
това са едни подвижни островчета. Тръстиката не стига до самото дъно, корените, независимо, че е висше растение, има коренова система. Това са стари растения, които се трупат с годините и са подвижни. Ако обаче там се застои пясъчен нанос, лека по лека се образува и почва. Ако попаднат семенца от вятъра, въздуха, птиците, могат да се оформят и острови, каквито в езерото има не един. Така че тези подвижни островчета, или чухте и тук екскурзоводката каза, кочки ги наричат местните хора, са много подходящи за гнезденето на птиците. В крайна сметка тези птици не са тук целогодишно. Това е спирка от тяхното пътешествие към Африка. България е облагодетелствана от гледна точка на орнитологията, че тя се явява на пътя на прелетните птици от по-северните части на континента по посока на и включително от Азия, не само Северна Европа, по посока на северната част на Африка и по-специално по долината на Нил. Чували ли сте как се нарича този път, прелетен път за миграция на птиците? Хайде, я си ползвайте знанията по английски и латински. Айде и в географията го спомена. Айде, много е популярно. Сте го, убедена съм. Вия Понтика. Много изключително такъв. Сега има най-различни теории за това, че птиците се ориентират безпогрешно, сякаш имат вграден компас в себе си. Някои орнитолози считат, че те се ориентират по магнитното поле на Земята. Всъщност причината птиците да мигрират е най-вече климата, да. И не защото ние какво знаем за тях. Само птиците и ние бозайниците сме животни с постоянна телесна температура, хомотермни животни. Тоест ние не зависиме от температурата на околната среда. Те също, аз може би съм разказвала на някои от моите ученици, че ние като деца гледахме един щъркел цяла зима в кукушарника на една от бабите на нашите приятели, защото той беше с счупено крило и не можа да отлети. Но съвсем нормално оцеля при кокошките и петела през зимата. Просто я няма храната им. През зимата ги няма жабите, гущерите, насекомите и затова те извършват хранителна миграция. Пеликаните явно спират тук, гнездят. Прочетох, че те гнездят по около 2 месеца, което е много дълго за птици и затова това пристрастяване и грижи към малките. Птиците имат много добре развито родителско чувство, майчин инстинкт, и мъжките и женските се грижат за малките. Символизира пеликана като символ, така прави го символ на семейното огнище, на брачната сплотеност на двойката, ако щете, с такава символика. Та най-различни, но пеликаните наистина тук са уникални. Сега ние с 10-ти клас сме учили. Казахме, че тук има и лебеди, и лебедите са пример за биологичен вид, както и щъркелите, които са моногами, което ще рече, че цял живот те са с един и същи брачен партньор, нещо, което на нас хората не винаги ни се отдава. Нека да им кажем все пак къде гнездят пеликаните. В делтата на Дунав, преди и в делтата на Волга, сега казват, че не гнездят, т.е. са да поколения, нали? Тук, при нас в езерото Сребърно и в Преспанското езеро. Сега интересно е, че в другия биосферен резерват Персина или остров Белене, там при Пещинското блато, вече има изкуствени създадени такива малки платформи и островчета, където кацат. И има двойки пеликани, но все още не гнездят там. Очаква се и там да се случи нещо подобно. Хранят се с риба, чухте 40 вида риба, сладководни видове, макар че Дунав е река, в която се срещат и преходни видове, в смисъл такъв, че те могат да живеят и в солена, и в сладка вода, каквито са и сетровите риби. Видяхме и препарирани представители на бозайниците, немалко. Интересно животинче от групата на гризачите, с теб прочетохме преселник. Тук от 56-та година са донесли
Ондатра. Да, видяхте, че кожите всъщност. изобщо всички тези водни гризачи са били много ценни и продължават да бъдат. Разбира се, много хора ги отглеждат в клетки, хранят ги именно заради кожите, които са много скъпи, но ние като едни видни еколози няма да носим истински кожи, била то и от ондатри. Да почват да се разболяват и да умират едно по едно. Но това е северноамерикански вид, който е привнесен тук. Не е естественото му местонахождение. Сега няма така. Има, но умират, защото прочетохме тяхното находище тук е станало естествен развъдник на една болест, наречена туларемия, която е опасна и за хората и това е намалило популацията им много рязко. Видри има, ето тези ондатри, водни плъхове, какво друго видяхме? Да, белки. Чухме, че каза уредничката в музея, че много често яйцата на пеликаните и самите малки птици стават жертва на язовци, на чекали, на лисици, включително на диви прасета, които се явяват явно добри пловци, да отидат до там и да изядат яйцата. И защо едно яйце на каквато и да е птица си е много качествена храна, нали? Ценен протеин, който животните търсят, особено хищните животни, така че за гнездещите родители това е много важно да си опазят поколението, при положение, че то никак не е и богато. Чухте едно, две, рядко три от 3-1 се ражда, тази година по 2 да се ражда. Ето кой слуша лекциите. Сега много важно е да кажем, сега ми идва на ум, защо едно единствено езеро останало в България. Тя спомена екскурзоводката Мисля, след 50-те години много езера и блата имало край река Дунав. 49-та започват диите. Така, но повечето от тези езера и блата са пресушени, за да се увеличи обработваемата земя. Това е част от Дунавската равнина. Сега обаче оценяваме колко ценни са така наречените влажни зони за биологичното разнообразие. И това е била огромна грешка. Нали? Пресушаването на блатата и езерата, а Сребърна е съхранена заради гнездането на пеликаните. Единствено тя е останала. Сега какъв е произхода на езерото? Ще прочетем в материалите, които са приготвени. Някой каже, че това е лиман. Лиманът принципно е вид крайморско езеро и там трябва да имаме вливаща се река, а тук се предполага, че има не подпочване, подземна е международното. По-правилно е подземни води и подземни реки, защото Дунавската равнина е изградена от варовикови скали и тук има типичен карстов релеф и подземни води. Артезиански, грунтови и реките продължават като... Тук има суходоли, реките продължават като подземни реки. Възможно и така. Най-вероятно това обаче е Старица. Старо речно легло на река Дунав, която е проправила чрез ерозия нов път и тази Старица е останало като крайречно езеро. За мен това е произхода на езерото. И факта, че пускат през шлюзовете ясна вода. Това беше много сериозен проблем. Защото иначе става на блато. Иначе, езерото може да се заблати, макар че блатата пречистват водите, за тях ще говорим, нали, по друг повод, нали, колко ценни са блатата и как в някои страни, включително и в нашата страна, има проекти, те да действат като малки непречиствателни станции, защото те имат възможност за самоочистване на водата. Какво се прави за природата в България, след като е толкова красива? Има ли закони, които опазват природата? Червената книга, където са за... Така, червената книга е едно. Програмата Натура 2000, където се обособяват. Част от европейските споразумения. Два основни закона. Единият закон е за биологичното разнообразие и при него имаме прияти две европейски директиви. Едната е за защита на местообитанията на дивите животни, другата директива е свързана с опазване на птиците. И другия закон е свързан с защитените територии. Сега само ще кажем, че там имаме 6 основни категории. Национални паркове, 3 национални парка има в България. Браво, научили сте ги при госпожа Вардърска тази година. Ще ви похвалим. Миналата. Резерват, значи това е природен парк, резерват, поддържан резерват, природна забележителност и защитена местност. 6 категории.
са защитените територии в България. Защитени зони и защитени територии. Зоната включва територии. Сега в тези защитени зони обаче се изключват, ако има населени места. Нали? Те с стопанската дейност в тях се изключват. Всичко останало се включва в територията на зона. Научихте ли нещо ново, дето не знаехте? Аз предлагам малко да ви раздвижа. Какво ще кажете? Чакай, да ги питаме ли още нещо? Първо ще ги раздвижим малко, да ги посъбудим и тогава ще им дадем нещо да направят. Искам да станем и да се хванем всички. След като се разделиха на 1-2, ето ги двете групички, които сега ще имат задачки. И да видим кой ще е първенец. Да се избием до смърт. Чак до смърт. Няма да се биете. Сега, имаме ето тук статут с дветата. Ето няколко за вашата група. Вие сте тези въпроси. Ето ви две химикалчета на вас. Работите колективно, но ако не ви стигне мястото, попълвате и в... Ако някъде някой бърка, ето ви червена химикалка. Значи работите колективно, но ви давам... Те ще имат ли време? Ще имат ли време или... Ако искате, може пак да време, колко време да засечем Ирина? Колко време? Да им дадем по пейките. Да, хубаво. Ето долу има пейки, може да си седне. А сега мога да им дам и писмените материали, пък ако искат да ровичкат и в тях. Я да им какво ще направя? 5-10 минутки, 10-15. Добре. Сребърна сме. Ето ви едно блато с типичната растителност, тръстиката. Има зад нас екопътеки. Ето така изглежда голяма част от езерото. Ето ги екопътеките. Но ни изядаха комари. Пътуване сме. Доволни ли сте? Да. Доволни. Добре си прекарахме. Къде бяхме? Сребърна. Какво е Сребърна? Резерват. Какъв резерват? Биорезерват. Биосферен резерват. С най-ценното в него по отношение на биологичните видове. Пеликани. Птичето, видово богатство. Точно така. Ще останете, надявам се, с добри впечатления от Сребърна. Раздадохме ви няколко работни листа по време на вчерашното занятие. Току-що отговорихме на два от въпросите. И така, къде се намира Сребърна? Близо до град Силистра, около 3 км от Силистра, близо до река Дунав. Какво е Сребърна, като може би тук изземам от въпросите на госпожа Бушнакова, но... Езеро. Точно така. Езеро. Размери на резервата приблизително? 4 декара. Добре, 600 хектара с още толкова горе-долу буферна зона. Какво видово богатство се пази и съхранява там? 220 вида птици. Изключително ценно. И конкретни видове, освен, разбира се, неповторимите пеликани. Ще ви моля, айде да ви моля, всеки един по-отделно, по една птица, която запомни от експозицията. Запачваме Цвети. Твоята птица. Ням лебед. Другото Цвети. Тези черните Корморани. Йоанка? Сова, добре. Забулена. Ани? Бухъл? Рамона? Пеликан, добре. Слушам ви. Лопатар, една от чапите, да. черни патици. Ибиси, Васко? Зеленоглава потапница. Една от патиците, да. Вид, който се е бил там, е изчезнал, това е морски орел. Морски орел, една от най-големите наши хищни птици. Добре, момчета? Челоят. Челоят, добре. Орел змияр. Змияр, така.
Какво Еми аз не сещаш? ви По ти за витрините? черната имаш някаква патица. Цива, ето тази лопатар беше също една от видовете чапли. Какво сещаш друго? Не знам, аз сетих имаше... Аз не ми ли Една от птиците, да. Да, имаше едно съобщение. Една дето яде пчели, имаше... Пчелояд. И земеrodно рибарче. Преобладаващия растителен вид в резервата? Тръстика. Тръстик. Точно така. Освен това се срещат и различни видове пурпур, водна лилия, някои защитени редки растения. А как се казваха плаващите островчета? Да. Кочки. Правилно, точно така. Науката за птиците? Орнитология. Можем ли науката за птиците да свържем с вид стопанска дейност? Които си отглеждат, но ние в резервата не отглеждаме, какво правим? Наблюдаваме и изучаваме. Може ли наблюдението на птиците да бъде вид стопанска дейност? Еми, защо не е Туризъм? Какъв? Ние бяхме в ролята точно на такива Орнитологичен туризъм. Bird watching, деца. Страшно популярно по света. Bird watching. Част от алтернативният тип туризъм, много бързо развиващ се и много популярен в България. Такъв орнитологичен туризъм, освен във влажните зони, се развива и в района на нашите планини, особено в Родопи. Защото България има много разнообразен птичи свят. Там гнезди, вид лешоят. Да, тия лешоята видях. Да, то нямаше ли където събират цветете. Добре, а аз ви помолих да ми кажете нещичко. Започваме сега. What 3 words can you use to say what you've learned for these 2 days? Почваме с тебе, Яна. Супер. I learned many new things and my experience, yes, In 3 words. many new things. I've heard a lot about the nature, about the different species of birds, and a lot about the native people. Okay, I asked 3 words, not 3 things. So, use 3 words to describe what you've learned or what you remember. Respect nature's beauty. Excellent. How rich our nature is. Okay, a bit more than 3. Цвети? Many different birds. Many different birds. Birds, nature and people. Birds, nature and people. Many interesting things. Enjoy preserved nature. Okay. I don't know, it was an enriching experience, but I can pick Okay. 3 words. Цвети? Birds, lakes, and species. Nature's treasure. Okay. Knowledge gives protection. Knowledge gives protection. Excellent. Ramona? Save the nature. Save the nature. Which adjectives can you use to describe your emotions or experience? Just one adjective. Цвети? Helpful. Helpful. Useful. Useful. Extraordinary. Extraordinary. Relaxed. Relaxing. Educational. Educational. Entertaining. Entertaining. Enriching. Enriching. Unique. Unique. Fun. Fun. Fun is not an adjective. Те ми го взеха моите. Exceptional. Oops, it's exceptional. Something that Adjective. One adjective. emotional maybe. Emotional. Excellent. Different. Different. Wonderful. Wonderful. Okay, and I'd say awesome. Okay? Thank you very much. Thank you.